Уважаеми слушатели и зрители на Радио Вокс Кюстендил, здравейте! Вие сте с Вокс Попули, Вокс Дей, Глас Народен, Глас Божи. Аз съм Симеон Смирнов, тон режисьор Иван Йорданов. Днес наш многоуважаван гост в студиото в Кюстендил е народната певица Олга Борисова, която е част от мистерията на българските гласове и също така в момента ще е жури на тридневният 12-ти международен фестивал Пауталия, фестивал, който е свързан с народните изпълнители. Здравейте, госпожо Борисова, изключително ми е приятно, че сте наш гост. Да започнем. Вие сте част от мистерията на българските гласове, но по-натам в разговора ще говорим за това. Да започнем от първите ви години, когато тръгнете да се занимавате с народно пеене. Сигурен съм, че това е била в много ранна така детска възраст. Да ви върна тогава. Какво се случи, какво ви подтикне към народното пеене? Да, много мило, че ме връщате толкова назад годините. За времето, което говорите, когато бях малка, като деца, жените от моето село, Жиленци, пееха прекрасно. Ние децата обикаляхме, тичахме около тях, подражавахме на тях. Без да влагаме нещо в това, без да мисля, че аз някога ще стана певица, слушахме майките си, по-големите сестри и обръщайки се сега от позицията на моите години назад, аз виждам как естествено, неусетно съм поела тази велика енергия на песента, на музиката и не случайно едни от най-хубавите ми песни, записани в Българско национално радио, са жетварските песни от нашия край, песните, които пееха нашите майки, сестри, роднини, обичам ги. Това са песните, които мен лично ме изградиха като певица. Разбира се, това вече е в много по-късен етап. Така като порасна, ние сме пели, без да мислим, че ще ставаме певци. Когато аз бях в гимназията, 9-ти клас, 2-ра гимназия в Кюстендил завърших, тогава един от големите редактори на Българско национално радио Георги Бояджиев ме е слушал. Аз пеех с симфоничния оркестър на гимназията в стария ни театър, но си пеех народни песни. Той попитал, кое е това момиче? Те му казали, тя е малка, казва се Олга Борисов. Така, този Георги Бояджиев ми е записал името, когато завърших 11-ти клас, получих едно писмо, явете се на национален конкурс в Българското национално радио. Представите ли си какво изживяване беше за мене това, защото аз не бях напускала границите на Кюстендил, за мене София било нещо като Париж, нещо недостижимо, но когато съдбата е драснала нещо да стане, то винаги става. Взех влака, пристигнах в София, едно такси, явих се в Българско национално радио. Това беше 60-та година, имаше 400 кандидати от цяла България. Така, не съм осъзнавала какво мога, колко мога, но аз бех приета в този хор, който се казваше Ансамбъл за народни песни при Българско национално радио. От тия мои 19 години, когато постъпих, аз съм 56 години на сцената в хора, който от ансамбъл на Българско национално радио през всичките му модификации мина към мистерия на българските гласове. И именно мистерията на българските гласове е хора, който изправи света на крака. И аз се покланям тук първо на нашия гениален народ, който е създал непреходна музика. Велика енергия носи нашата песен. Аз всеки ден смятам, че това е подарък от небето за мен, защото аз кръстосах 4 континента многократно. Само в Австралия не съм пяла. И можех да виждам от сцената какво носи нашата музика, нашите песни, каква е енергия. Първите редове виждах хора, които плачат и никак не ми беше ясно защо плачат. Много по-късно разбрах защо плачат, че тая енергия, това, което ти ставаш подвластен. Ти, една казва в щатите, когато ви слушам, аз искам да бъда много добра, аз искам да направя нещо много голямо, много добро. Тоест,
Въздействате положително на публиката. Положително на публиката. Пяли сме, не го казвам като хвалба в никой случай, в най-големите зали, световни. Примерно зала Кенеди в Нью-Йорк, зала Кенеди Център. Тя събира 5000 човека. С първостоящи беше припълнено. Когато ние завършихме концерта, цялата публика тропаше с крака. Ние пяхме 5 биса. Аз започнах да плача с глас на сцената и не можех да спра. Това беше миг, това беше мястото, в което аз се почувствах безкрайно горда, че съм българка. Че това, което ние носим в духовната сфера, покорява света. И разбира се, вече като обиколихме почти целия свят, се убедих в тези мои мисли. Трябва да се чувстваме горди, че сме българи. Ние сме малки като държава, но ние сме много надарени. Ето и сега, когато хода в жури из България, аз виждам какви талантливи деца ражда в България, как пеят, как свират, как танцуват. Това е нещо уникално, непостижимо. И да ви кажа, всеки втори българин пее. Пее за удоволствие. Така че, нека да имаме самочувствие поне в тази сфера на духовното. Това е много важно, за много да важно. Съществуваме и да се развиваме като нация. Имаше моменти, в които аз се чувствах, леко бях отчаяна, виждате какви забежки, поп-фолк, аз нямам нищо личностно против никой, подмяна на истинските стойности с измислени неща. Но всичко е позволено, ако човек може да направи своя пътека и да върви, но за да съм по-точна, ще цитирам: и много по-чести и лесна слава, времето бежал ще измете. Така че вече съм дълбоко убедена, че нашия фолклор, ще повторя думата гениален фолклор, няма никога да умре. Като гледам и училищата, какви талантливи деца излизат от там, ние ще се върнем към корените си. И това е, може би, най-прекрасното. А и в момента с този фестивал в Кюстендил, Пълталия, 12-ти подред, международен, го доказваме над 3000 участника. Кюстендил може да се гордее с този фестивал. 12-ти подред, аз не съм била само на 2 от тях, защото бях чужбина с мистерията. Града може да бъде горд с това, което е създал. И общината, читалището, братство с председател Иван Андонов, който за мен е двигател на тая културна вълна в Кюстендил. Не са много градовете, които могат да се похвалят с такива фестивали, така организирани, толкова многобройни. Последният, който беше минали път, бяха минали 4290 човека и аз се засмях и казах: вече не възприемам звуците, не възприемам децибелите. Дано тази година също да има толкова много посетители. Еми като гледаме какво е настроението, да, и колко много хора и деца има в читалище Братство в момента, да, ще се получи нещо подобно. Убедена съм, убедена съм в това, макар че, скъпи съграждани, аз много обичам Кюстендил, много съм пристрастна и желая на кюстендилци в тези дни на фестивала много радост за очите, защото толкова младост присъства, толкова красота и за ушите, песните, музиката, танците. Желая много радости на всички и на всички гости, на участниците във фестивала желаем много успехи. А те знаят, че има за какво да идват на този фестивал, понеже вече казах, че ходя в жури на други места. Тези стипендии, които община Кюстендил, не съм видяла другаде да се дават. Така че децата винаги, учениците по-скоро, винаги искат да се яват тук, за да могат да спечелят една стипендия за музикалните училища. Това е прекрасно. Общината може да бъде поздравена за тази инициатива. Как ще журирате? Какъв ще ви бъде критерия? Ами, вижте, аз обичам да казвам, че аз разбирам само от звуци. В момента, в който запява някой, аз знам може ли да пее или не може. Като жури, аз мисля, че трябва да бъдем много справедливи, много точни, много безпристрастни.
Защото може да е много добър певец, но в момента да се смути, това не значи, че той пее лошо. Така че всичко това имаме ни тънкости, които ние ги спазваме, журито. И повтарям, че се мъчим да бъдем абсолютно безпристрастни в оценките. Възможно ли е това при толкова много участници? Възможно е. Възможно е. Защото има много добри, но винаги един е на първо място. Затова са и фестивалите. Има ли обидение от участниците? Какво е вашето впечатление през тези години? Знаете ли, има деца, казвам, те за мен са деца, ученици, които се разплакват, които... те са тъжни, да речем, ако смятат, че не се е представил добре, но обиден не. Няма. Мисля, че не може да се явиш на няколко фестивала и да искаш да си първи. Живота поначало, пеенето за мен е една от най-трудните професии. Много капризно нещо. Първо, трябва да се научиш и да можеш да стоиш пред публика. Това е основното. След това да владееш себе си и да можеш да покажеш това, което можеш. Това е много трудно. Аз, когато започнах, съм имала също такива критични моменти. Даже в един миг си казах: Олге, или ще ставаш певица, или спри. Получих един страх да излизам на сцената. Разбира се, то отмина много бързо. Ние имахме много концерти и когато ти носиш тая енергия в себе си, т.е. дарбата, ти имаш, нека да употребя тая шаблонна дума, хъс, да спечелиш, да си напред. Нищо не може да те спре. И човек се научава. Така че трябва, както казвате, човек да не се отказва, а да не се отказва. Стъпка по стъпка напред. Напред. Госпожо Борисова, вие сте удостоена със званието заслужил артист през 1985 година, приз Братислава през 1975, златна лира на Съюза на музикалните дейци в България 2006 година, лауреат сте на международния фестивал Ой, Дунаве, Плаве. Това са част от вашите награди. Какво е усещането да сте с толкова много призови награди? Вижте, аз съм получила най-големите награди в България. Имам и кристална лира от Съюза на музикалните дейци. Много съм се вълнувала, много съм била щастлива от тях. Но знаете ли, за да получиш, трябва да дадеш. Трябва всичко да дадеш. Обръщайки се назад в годините, ще се повторя, аз съм 56 години на сцената. Непрекъснато съм била солист на този хор и хорист. Мисля, че на всичко, което съм била способна, аз съм го дала на сцената и на хората и по този начин съм получила тази отплата. Много бях щастлива, когато получих званието заслужил артист, не по-малко и от другите награди, но може би, понеже е последна, съм най-щастлива с наградата, която получих сега за 24 май, за цялостно творчество получих орден Златен век. Това е наградата, която ме разплака. Защо? Защото така тя събира всичко, което съм получила. Беше ми връчена от министъра на културата Боил Банов за 24 май. Така, ордена е Златен век, но е и златен. Много съм щастлива с тази награда. Пожелавам на всички да получат такова признание за едно цялостно творчество. Уникална е наградата, разбира се, но трябва да спомена и други ваши награди. През 1991 година, заедно с Мистерията на българските гласове, получавате престижната американска награда за музика Грами. През 1994 името ви е включено в Световната енциклопедия за музика, издадена в Лондон. Да. Това не трябва да го пропускаме като факт. Да, знаете ли, аз винаги съм избягвала да говоря за тези неща, освен ако не съм давала интервюта, за да не мислят хората, че се хваля с нещо. Щастлива бях в тая енциклопедия, която излезе в Лондон. Присъствам като име аз, Янка Рубкина и Даниел Спасов.
като имена допринесли за развитието на световната музикална култура. Разбира се, човек от такова нещо е много щастлив, безкрайно щастлив. А другото за какво говорихме? За Грами. За Грами. Вижте, бяхме в Лос-Анджелис, минахме, виждате, по големия килим, направихме страхотен концерт, получихме наградата, много бяхме щастливи. Аз имам, всеки от нас има диплом с името, с всичко, че е получил тази награда, като член на хора. И бедата беше, като се върнахме в България, всичко стана по-български, всички хорове се кръстиха мистерията на българските гласове. Така, това беше един малко смешен период. Разбира се, тогава Марсел Селе, той почина. Това приключи много бързо. И единственият носител тогава е нашия хор, мистерията на българските гласове. Вече нямаме този проблем, но какво да ви кажа? Кое пречи в България? Ето нашия хор, да речем, за един национален празник, не го поканат, ще пееме без пари. Нелоялната конкуренция. Нелоялната конкуренция. Защо имаме такава някаква черта ние българите? Аз не го разбирам това. Ние където да пътуваме, името ни е известно в света. Втори миг имах, който се разплака, когато в България пристигна Бил Клинтън и съпругата му и ги посрещах на аерогарата. Попитаха госпожа Клинтън: какво знаете за България? Тя каза: аз зная мистерията на българските гласове, който хор покори моята страна. Тук аз се разплаках, защото в Америка, аз съм кръстосала 10 пъти Съединените щати, ни следваха от град на град. Искаха да се учат от нас. И там има много състави американски, които изпълняват нашите песни, българските песни. Ето един миг пак на признание на малката България. Покори моята страна. Огромните Съединени щати, които няма голями градове, където ние да не сме правили концерти. Вие правите и дуети с изпълнители като Павлина Горчева, Йовчо Крайванов, Васил Кандонова и Даниел Спасов. Да, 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 да. Имам. Павлина е уникална певица с нейните гралски песни. Василка Леки през също не е между живите. Имам с много хора записани. А в момента единствено тези дуети изпълнявам с Даниел Спасов, който е за мен е изключително талантлив и не само талантлив. Той е за мен една жива енциклопедия. Той, за да заеме длъжността, нали, неговото предаване, което прави Иде нашенската музика, той завърши фолклористика. Поначало той завърши право, но никога не е упражнявал правото, беше си сбъркал професията, завърши фолклористика, направи това чудесно предаване и в това време стана прекрасен певец. Така че този мъжки квартет, който имат Светоглас, уникални неща са записали, а пък има и друг квартет, аз и една моя колежка Виолета Маринова, Даниел Спасов и Милен Иванов. Това е нашия квартет, който се казва Гласове от безкрая. Имаме прекрасни неща. Така че, виждате, отвсякъде ние ще браним нашия фолклор, нашата музика, за да я предадем на поколението, което идва след нас. Госпожо Борисова, като казахте поколението, което идва след вас, трябва ли да има музикално училище в краткото Кюстендил? Вижте, музикалните училища, те не пречат, те помагат. Те помагат. Човек, ако знае да разчете една партитура, едни ноти, това помага за бързото разучаване, за бързото освояване. Но аз винаги съм казвала, нотите помагат, но не пеят. Тоест, всичко зависи от певеца. Но че би било хубаво да има едно музикално училище в Кюстендил, би било чудесно. Кюстендил е град с много певци, с много традиция в това отношение. Що да няма такова училище? Чудесно би било. Трябва да се работи в тази посока. Точно така, трябва да се работи. И както гледам, инициативи има и в общината, и
в читалището навсякъде. Госпожо Борисова, вие сте и удостоена със званието почетен гражданин на Кюстендил. Това е едно също сериозно признание за вас самата. Много, много, много бях щастлива с това звание почетен гражданин на Кюстендил. И знаете ли, не толкова чувствам като дойда това звание, което съм получила, чувствам любовта на хората. Много съм благодарна на хората, много ме обичат. И аз ги обичам, защото любовта е нещо взаимно. Тая енергия никога не можеш да бъдеш излъган. Срещаш един човек и го чувстваш безкрайно близък. Аз обичам Кюстендил, винаги ще го обичам, хората му, докато ми гледат очите. Имате и документален филм «Предопределеност». Защо бе избрано това заглавие «Предопределеност»? Да, въпросът е много, много интересен. Това избрахме аз и Даниел, защото не говоря за 19-те години, когато почнах да пея, за много по-късния период, който живота на много неща ме научи. И сега ще ви отговоря. Аз безрезервно вярвам в предопределеността на съдбата. Тоест, когато аз бях в гимназията, мечтаях да стана драматична актриса, всички награди ми бяха за театър. Онова писмо, което получих от радиото, явете се на този конкурс за пеене, промени моята съдба. Тоест, колкото вървиш, колкото повече остаряваш, по-мъдър ставаш, но и по-тъжен ставаш. Така аз... Защо по-тъжен? Ами, защото много ти е ясен света, не можеш да се заблудиш. Много по-хубаво е, когато можеш да се излъжеш в нещо и да се зарадваш. Сега, аз вярвам в предопределеността на съдбата. И когато сега вярвам, в уния години не вярвах, и когато снимахме този филм, реших, че това е най-подходящото заглавие. Това да пея цял живот, 56 години, това е подарък от небето, от съдбата, от Бога за мен. Това е било моята предопределеност, която аз за един миг реших да взема друг завой, но не се получи. Мисля, че филмът е кръстен правилно. Къде може да се види този филм? Мисля, че го има в интернет или ако го няма, ще кажа Даниел да го качи. Аз имам в Българската национална телевизия 56 филма. Така, автобиографични и музикални. Разбира се, аз нямам нито един. Те са собственост на телевизията. Но аз съм щастлива, че съм ги заснела. По същия начин имам Българско национално радио над 100 солови и стотици с хора. Пак нищо не е моя собственост. Аз съм като върбчета, да само мога да пея. Това е изключително важно, защото пък много малко хора имат тази дарба. Нека да ги притежават, нека да ги съхраняват, нека да стоят там. Какво пропускаме, което е важно за международният 12-ти фолклорен фестивал по Алтария, да кажем в случая? Аз мисля, че този фестивал, който вече е толкова голям, 12-ти подред, той непрекъснато набира скорост. И той ще се умножава. И хората, които го посещават, и хората, които отвън трябва да дойдат, и зад граница. Така че фестивалът по Алтария има бъдеще. Има. Той е много добро състояние сега, но има още по-добро бъдеще. Можем да кажем, въпреки 12-ти си брой, той те първа започва. Той те първа започва, той вече има такава популярност. Аз бях в жури в Костинброд и там 2-3 състава казват: Олга, ние идваме в Кюстендил. Казвам, непременно се убедете, аз ще бъда там. Той има вече много голяма популярност. Казвам, нашия фестивал кюстендилския. И така ще бъде и занапред, особено в тези три дни фестивални, които ще се случи от днес до неделя включително. Да, да. Много съм щастлива, много благодаря, че съм тук, благодаря за поканата, благодаря за всичко, скъпи кюстендилци. Повтарям, че много ви обичам.
Чудесни думи. Ние също благодарим, че сте наша гостенка в студиото на Радио Вокс Кюстендил. Мога ли да ви помоля на края на нашия разговор за едно кратко изпълнение от 30-40 секунди на песен? Не знам дали сте подготвена в случая. Не, кашлям, много кашлям. Тогава няма да ви тормоза с такъв въпрос. Да. Желая ви искрен успех, да оцените, както казахте, обективно изпълнителите на 12-тият международен фестивал Палотария. Желая ви, разбира се, много здраве и да предадете на повече млади хора вашите знания и вашия дух. Много ви благодаря. Това и правя. Само това правя. Благодаря ви. И сте добре дошла по всяко време. Наш гост в студиото на Радио Вокс Кюстендил. Много ви благодаря. Благодаря ви, госпожо Борисова. Жива и здрава бъдете. И вие благодаря. Уважаеми слушатели и зрители на Радио Вокс Кюстендил, това беше народната певица-изпълнителка Олга Борисова, която е всъщност част от журито на 12-тият международен фестивал Палотария. Фестивал, който ще продължи от днес до неделя включително. В зависимост от времето, две са сцените на открита на площадка Белбаш, пред арката и при лошо време в голямата зала на читалище Браство. Не го пропускайте, тъй като ще има много изпълнители с своите блестящи изпълнения. Вие бяхте с Vox Populi, Vox Dei, Глас Народен, Глас Божи. Аз съм Симеон Смирнов, тон режисьор Иван Йорданов. Останете с музиката и програмата на Радио Vox Кюстендил.